за неговата подкрепа като кмет на Велико Търново, за Великотърновския университет, за съдействието му в осъществяването на инициативи за университета, оценяването на огромния принос на академичната общност на Великотърновския университет за града и областта Велико Търново, както и за неговите заслуги за издигане и укрепване и името и авторитета на Великотърновския университет. Тъй като господин кмета има неотложен ангажимент и не може лично да получи почетния знак, той ще бъде връчен и се надявам, че ще го предаде после на господин кмета. Почетния знак ще бъде връчен на заместник кмета на община Велико Търново, професор доктор Георги Камараша. Давам думата на господин ректора. Заповед номер 10-795 от 11 май 2019. На основание член 2, алинея 3, точка 5 от статута на наградната система, символите, ритуалите и празниците на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий награждавам с отличието почетен знак на ректора доктор инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново. Почетният знак на ректора се присъжда за неговите заслуги и принос за популяризирането, издигането и утвърждаването на името и авторитета на Великотърновския университет, както и за активната му подкрепа и съдействие на инициативите на университета. Две думи като лична благодарност в края на един ректорски мандат към кмета, кметското ръководство, председателя на общинския съвет, общинските съветници, тези хора, с които в последните 4 години работихме. Едно голямо благодаря на всички и се надявам, че пак ще работим заедно. Уважаеми господин професор Балжалов, ректор на Великотърновския университет, уважаеми народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми преподаватели и студенти, искам да изкажа благодарността на кмета на община Велико Търново за този голям приз, почетен към община Велико Търново, и да кажа, че община Велико Търново винаги е подкрепила и ще продължи да подкрепя Великотърновския университет, както в добри, така и в лоши моменти. Защото Великотърновския университет, емблемата на нашия град, носи младостта на нашия град. И ние в общи усилия трябва да водим университета към просперитет. Кметът на общината ме помоли да споделя пред вас негови мисли, което навярно вълнуват не само него, а и цялата Великотърновска общественост. На нашия град с вековна история ни е необходим университет, не разтърсван от страсти и противоречия, а университет изпълнен с единение, и с мисъл и действие на всички, които са в университета, ръководство, академичен състав и студенти само в една посока. Просперитет на университета. Честит празник! Уважаеми професор